час-две. И днес искам да направя едно кратко видео, в което да изразя и да документирам нуждите, които са активни у мен в днешния ден. Имам нужда от мъжко внимание. Това продължава да бъде най-интензивната нужда, която имам. Друга нужда е нуждата от общуване, от споделяне, от близки взаимоотношения, от приятелство. След това нужда от успокоение. Да, продължавам да прекарвам твърде много време в състояние на висок допамин и висока стимулация и имам нужда да забавя темпото и да се почувствам спокоен. Материалната сигурност, имам нужда от нея, имам нужда от сигурност също, що се касае до оптимизъм за личното ми бъдеще, за една не толкова черногледа представа за това как ще се развие живота ми, какви са очакванията ми за напред. И на пето място и последно за това кратко видео искам да споделя, че имам нужда от допир, от прегръщане, от държане. До следващия път!